Хей! Здравейте на всички! Аз съм иллюзионистът Зайн и в това видео ще ви покажа страхотен и много лесен и много ефективен фокус с карти, който заснех, когато бях в Макао, тъй като вече аз съм си в България, започна ми летния сезон в Слънчев бряг и се гответе всички за моето турне, което ще бъде октомври месец с моя мега спектакъл Вълшебството на Зайн. Може да видите в описанието по-долу всички дати, които вече са сигурни и театрите, къде ще се проведат. А относно фокуса, заснех го в Макао, преди да си дойда тук. И там ще ви покажа в последната квартира, в която бях, уникалната гледка, която е там. Приятно гледане! А сега, преди да ви покажа фокуса, ще ви покажа страхотна гледка, която имам от последната квартира, която смених преди да се замина от Макао, Китай. И да видите каква е гледката. Това е може би квартира с най-готината гледка, която съм имал до сега. Това е хотел Galaxy. Това там е хотел Venetian. Ето пише Venetian. Това е хотел, в който аз работя. Това е хотел с най-голямата казино-сетечност, най-големия хотел тук в Макао. Там са другите хотели. Там е и Wynn Palace, там е и Hard Rock Cafe. Ето там се вижда кулата на Парижан. А ето това тук, което виждате, тази светчета сграда, която се сменят стовете заедно с другата сграда зад нея. Тези сгради се намират в Китай. Макао реално не е самия Китай. Китай е точно до нас и това е границата, виждате колко е близо. Една река ни дели, но тези сгради са изцяло в Китай. Всъщност нещо, което ме подразни, в часа на земята не се изключиха, а всички други се изключиха фасадите, за да може да спести енергия за часа на земята, но те не го направиха, обаче въпреки това вижте колко готини неща и постоянно се сменят. Картинките се сменят постоянно с някакви супер яки, все по-яки, по-различни. Супер готино. И здравейте на всички, тази седмица отново, както казах, ще бъде фокус с разкритие. И то фокус с разкритие не е какъв да е, а фокус с карти, който е автоматичен, супер лесен и много ефективен, надявам се. Ще ви хареса. И става автоматично, просто трябва да може да разберете картите, говорите им, нали, сега ще ви покажа един фокус. Или може би това ще е продължение. Това е идеално продължение на един друг фокус, който вече съм обяснил. И им казвате, сега искам да си изтеглиш една карта, която иде. Свободен избор. Той се изтегли, да кажем, тази. Запомня. Какво му казвате сега? Служите картата, той слага картата и ви слагате до картата отгоре. Това е нищо повече, нищо специално не вършите. Оставяте картите на масата и му казвате, сега ще направя така, че твоята карта се обърне на обратно стестето. Това ли е твоята карта? Не? Чакай. Може би тази карта се опитва да ни подскаже къде е твоята карта. Може би тя се опитва да ни подскаже къде е твоята карта. Може би ни казва, че е на 5-то място от нея. Сега чакай да видим. 1, 2, 3, 4, 5. 5-то място от нея. Това ли е твоята карта? Супер! Картата е тук. Но всъщност да, знам малко пресни нещата, затова е добре в началото да сте сигурни, че имате по едно асо в ръкава. А ако сте добри магиосници, може да имате дори 4 аса в ръкава. Сега ще ви обясня как става фокуса. Много е лесен и е абсолютно автоматичен. Целта ви трябва просто преди да почне фокуса, да вземете някоя петица, която и да е петица, няма никакво значение, и да обърнете наобратно в тестето. Ето така. И отдолу, под нея, да сложите 4 аса. Вземате 4 аса и слагите под петицата. Петицата е обърната наобратно от тях и после взимате всички останали карти и ги слагате отгоре. И по този начин сте подготвени за фокус. Това нещо мога да направите дори под масата, защото примерно този фокус е идеален като продължение на фокуса, в който зрителът си стеглиш една карта, слагаше в тестето и после се обръщаше наобратно. И това едва ли не ви кажат, ако им кажете, искате да го покажа още веднъж и в трети ви кажат, повтори го, което е много вероятно да ви кажат, да го повторите, може да направите този номер. Това е идеално продължение. Така, в началото, когато разбърках картите, това е просто елементарно от гледна точка на да запазите реда на тези последни карти, просто да вземете част
половината сте, ето така, държите го ето така в ръцете си, тук са асата и просто първо пускате една купчинка, която е малко по-голяма от 4 аса и от петицата. Ето така. Само че гледайте да не ги пуснете ето така, както сега показах, защото се вижда петицата, а ги пускате малко просто като блокче, да паднат като блокче. И после почвате да разбъркате другите карти, бъркат тях. И така по този начин ще запазите петицата. Това не е задължително да го правите, ако ви се идва много трудно. Никой няма да забележи, че не сте разбъркали карти или че сте ги разбъркали, но все пак аз го правя, докато говоря с тях, съм, че абсолютно нищо не правя, просто да свикна, че това е една обикновено разбърканото сте. Това нещо помага малко повече за ефекта на асата. Макар че и да не го направите, повярвайте ми, фокуса пак ще ги убие. Но, след му казвате да се изтегля една карта, като го правите от горните карти, естествено. Той се изтегля някоя, да кажем, че това е четворката с пътия. И после единственото нещо, което се иска от вас, това е най-готвеното на този фокус. Единственото нещо, което се иска е просто да цепите така, да ги сложите така, да му кажете да сложи картата отгоре. Той я слага, демек той я слага тук и вие отгоре върху тях слагате кое? 4 аса и петицата, която е обърната наобратно върху тази карта, върху неговата карта. И после слагате карта на масата и това е всичко. Фокуса приключи. От тук нататък вече е само актьорска игра. Може да правите всякакви движения, които ви вдъхновяват. Вашата карта се обърна обратно, правите така, естествено това не е неговата карта, всички почват да се смеят, нали, че се объркали фокуса и дръпвате картата настрани и казвате, чакайте, може би тази карта да ни покаже къде е неговата карта, може би е на 5-то място от нея. 1, 2, 3, 4, 5 и ето, разбира се, четвъртата с пътия е тук и аз даже винаги гледам да я сложа някак си ето така, за да може да бъде като хикс, едва ли не, да има нещо така по-красивичко да е на масата и после казвам, че е добре човек да има по едно асо в ръкава в случай на издънка. И асата са тук, картите са тук, фокуса стана. Надявам се да ви хареса, правете го, показвайте го, оставете ми коментар да ми кажете как са справили, харесали ли са го другите. И ако следите други клипчета с рефокуси, с разкритие, с басове, с експерименти, с ментални експерименти, които правя с хората, където вървя по улиците, правим фокуси, или където правя фокуси през екрана и случват на вас във вашите ръце, само като слушате моя глас. Ако видите още много такива неща, просто се абонирайте за мен, ударете камбанката, за да ви дава известия всеки път, като качвам клипове и страхотно!